Кандидатът за кмет на Велико Търново Стефан Михайлов, кандидат съветници и младежи от движение Царевград за Велико Търново отбелязаха с флашмоб първият етап от кампанията за избор на местни управници. Те направиха своеобразна галерия на успехите в кавички на местната власт във Велико Търново под мотото „Видими неуспехи, невидим кмет“. Кандидати от листата начело с Стефан Михайлов застанаха в рушащ се подлез до мола във Велико Търново, като държаха в ръце снимки на емблематични, но попадащи извън полезрението на властта, парите и проектите места в града. Вместо една скъпа кампания за закриване ви показваме реалностите на Велико Търново, обяви Стефан Михайлов. Сред фотосите са старото военно училище, липсващи улици, подлезите на града, счупени пейки, разрушени подстъпи към блокове и производствени сгради. Заснехме ги с нашия екип само за един час, посочи кандидат-кметът. Това, което виждате зад мен, ще бъде вместо закриване. Вместо една скъпа кампания за закриване, ви показваме реалностите на Велико Търново. Какво имам предвид? Това са видими неуспехи на един кмет, който не се явява по дебати, както искате го наречете, анонимен, невидим, няма никакво значение. Тези реалности са събрани в рамките на половин час, може би и по-малко, ходейки по търновските улици от децата. Понеже винаги сме били искрени с вас, искрени сме и сега, това е реалността. Хората от листата, които държат, са хора професионалисти, хора, които работят и които съм сигурен, че заедно с мен няма да допуснат такива неща. Кои са тези места, които показват? Тези места са по великотърновските улици, това са не бляскави снимки за предизборни кампании, а това са реалностите. Сами може да видите ненаправени пътеки, кал в старо военно училище, съборени сгради в старата част на града, нещо, което е абсурд, това не е лицето пред Европа и така нататък. А защо тук в подлеза на мола? Ако заснимате и огледате подлеза, може би няма да ме питате защо. Вижте, погледнете това, може ли да бъде съоръжение, според мен. Ще видим резултат. Ако хората решат, че това е правилно, както съм написал на слогана, нека да гласуват за сегашната власт. Обаче, ако смятат, че нещата трябва да се променят, ние предлагаме тази промяна. Ние и хората от листата зад мене. Номер 17 в бюлетината на 25 октомври. Хора, нека заедно променим нещата.